се огруши. Come on everybody. Ma Nassimo, ubegаше там? Sai che video? I nema ga će vidjeti. Idi prisoći. Nasi, razdaj se malo. A, baš za tebe, čuj. I samo za nas i tigara. Zojče, ne voleš igrači din kućek? Nasi, samo malo. Znači napravi jako, tebi kari. Nasi, ja, brzo. Hoćeš prisočiti kaš. Evo, vidi, i početi gre pokraj ne. Viš kad ti danas nešto sneme. Ajde be, bare malku be. Ajde Zojče, malku. Da vidim ti ko možeš, ajde. Gledaj si Kosta, daj. Begi Nasi ti, begi. Ajde Zojče. Ajde be, begi igraj tam s tegove. Begi tam pri tek igraj. Oh yeah! Naš brat. Така. Ей, играйте, не се падни малко на колена малко. Ей, малко на колена му падни, на колена му. Мани го, бе. Какво стана, бе? Гашите се скина. И за нас и българина. Излез Наси. Опа! Дай. Рамзи му пуши. Ей, стига, какво прави? Чекай. Бега, Мари, Пуши му Рамзи. О, бяга за бейг. Намали малко. Ай. Рамзи. Ама сакам да те пусти Рамзи, отидеш при Зойчето и почеш. Да. Ама го пущаме, му отидеш да игра с Зойчето. Малко са. Виж колко са видео. Да, бе? Века ми снима гашите да еба. Не, тук така много изглежда. И какво правим? Кира му яде. А? Да, виж колко аруса маймуна. Айде, дай. Толки чеки не е нормално. Как се от колата отгоре да почеш? Качи отгоре, отгоре на това, на капак, на багажник, на багажник. И почи да се плашиш дрейте и да ги фръгаш къде е телефона. Да, айде бе, на багажник. Ама няма да... Да те изкриви капак. Да, комай. Ще се плачиш дрейте и почиш... О, няма ти е. Само кръста, долу до кръста. Коло до кръста само. Айде.
Ама полек така слай. Малко стриптиз, да му пустим онова. Като порно такова се баше, найде горе се качи на това. Не, бе, аре качи се малко горе, поиграй. Ако има половин кило ръке, се качи. Он гол ще се събрече за половин кило ръке. Бей, маница. Игра се едно нека стриптизьорка, бе. Сойка, аре, сойка, малко. Аре, но и без това има на клипа. Телефона му звъни, ей. Ама това бързо дай, след малко почва по-бързо. По-бързо, да. Тук само... Дай. Наси, викай малко, викай. Убе! Хайде, бе! Пушти му коня вихър към него. Коня вихър. Да целиш, сакам, да целиш като кон, айде. Айде, дай, чакай, дай. Ама много избега.